Как се е променила България последните 20 години? Нека да видим елементарните неща от живота. Пътищата по-хубави ли си? Ми около 100 пъти. На по-хубави кина ли ходим на по-хубави? По-хубави дрехи ли носим? По-хубави. По-хубави ресторанти ли имаме? По-хубави. По-хубави магазини ли имаме? По-хубави. Повече възможности ли имаме? Повече. Повече ли пътуваме? Повече. По-хубави ли коли караме? По-хубави. На теб ще е трудно да ми кажеш едно нещо, което е по-зле. Може би само сигурността. От друга страна, нека да ни човешките отношения. По-хепи ли са хората? Никога ние не сме мрънкали повече, отколкото сега. Никога. Никога не сме били по-недоволни, отколкото сега. Откъде идва недоволството? Идва от очаквания, които имаш, които не се случват. Да, ама знаеш швейцарците как живеят. Да, ама знаеш пък в Холандия какво. Кой ги изгражда тези очаквания? Според мен основна причина за това нещо има точно тези технологии. Инстаграм и Фейсбук. Сравнявай се с другите хора. Но на тема имане се сравнява и винаги с тези, които имат по-малко от теб. На тема знание и можене се сравнява и с тези, които имат повече от теб. Един 20 годишен човек влиза в TikTok, влиза в Instagram, вижда всичките тези хубави неща. Някой някъде му е внушил, че той трябва да получи всичко веднага, той е така. Искам сега да отида до Италия, ето 50 евро и EasyJet, кача се на самолет, отидеш в Италия. Искам сега да си купа тези обувки от хоп, готово. Всичко става лесно и веднага. Expectations, тук всичко става лесно и веднага и ти спираш да се радваш. И когато ти си на тази възраст и нямаш ясни критерии за горе-долу, за хубаво, за лошо, за ценностна система и това ти изгражда ценностната система, това те обърква. Гледай цялото видео в YouTube. Абонирай се за канала на Limitless.